Здравейте на всички! С Кузман Илиев се намираме в едно кафе в Сливен. Много хубав град, ми е друг. Разкошен град. Просто като го гледаме и ни хрумна една идея, която да мислихме отпреди. До сега чакахме чужди посолства от една или друга страна да правят някакви програми за развитие на младите, но какво трябва да направим? Ами време е да се обърнем към този наш огромен капитал, нашите деца, и да им дадем възможност да станат част от някаква общност, да придобият знания и да почват наистина да виждат, че има смисъл да са в България, не да живеят за това да трябва да бягат някъде, а тук да намерят самишленици и да могат да придобият и знания, и практически умения, обществото да работим в тази посока. Наистина няма нужда някакви посолства или някакви други хора така да се занимават със съзнанието на нашите деца. Не е правилно това. И решихме това, което да направим, още от тази година ще стартираме програма за развитие на младите. Посока политика, посока предприемачество, посока наука. Ще направим няколко направления, в които да може да ги съберем, да осигурим правилните ръководители, които имаме, правилните учители, и да намерим правилния бизнес и в България, и в чужбина, който да даде възможност да се обменя опит и наистина да създаваме творци, да създаваме водачи и да променяме България. Тази година стартираме с Кузман Илиев. Абсолютно. Напред и нагоре. Действаме.